Уважаема госпожо Председател, дами и господа вицепремиери, дами и господа министри, уважаеми народни представители! Защо правите тези промени, господин Борисов? Не сте в залата, но всички въпроси ще са само към вас до и след оставката ви. Стига. Кога ги планирахте? Когато чухте вътрешния глас на прозрението или нещо доста оглушително ви кънти под прозорците? Имате поне още толкова провалени министри. Тях защо не сменете? Или ще има още траншове? А вашата оставка кога? Не ми отговаряйте. Отговорът няма значение. Без значение е точно толкова, колкото цялата операция по опита ви за заздравяване на рухващата ви власт. За Министерството на туризма е ясно. Валери Симеонов победи. Конфликтът му с Ангелкова беше дълга, епична битка и в 12 без 5 успя да завоюва леленото от него министерство. По-интересно е снемането на Горанов. Щеше да е логично да се случи чрез процедурата, както тази на бившия екоминистър Нено Димов. 700 милиона, 67 милиона, все цифри, за които хората очакват да се потърси отговорност. Възмездие. Затова чувате еднозначно оставка. За да дойде ново управление и нищо да не бъде прикрито. Искате да оцелеете до редовните избори. Едно нещо не схваща. Единственият начин да си легитимирате каквото и да е било участие в последващия политически живот е ако изборите не се провеждат от ГЕРБ. До кога искате да катализирате това напрежение? Непримиримостта на младите хора е оправдана. Половината им живот мина с вашите лица и похвати. И вместо повече доверие и стабилност, предизвикахте от тях нарастваща неприязън, която ги изведе на площадите. За тях това, че заменете този или онзи министър, не означава нищо. Те възприемат и уволнените, и новопредложените министри не в лично качество, а като част от проваленото ви управление. Министър Младенов само за седмица заличи цялата си професионална кариера. Сбитото момче зад колоните и този парадокс в Росенец. Отговорността винаги е на висше стоящия. Сега предстои набързо да употребите друг професионалист в името на политическата ви обреченост. На обществото тези хора са нужни като полицаи. Не ги изхабявайте като политици. Какво може да направи за няколко месеца нов министър в катастрофиралото здравеопазване? Дори само заради здравето на хората е нужно това ново начало. Рестарт и нов пълен мандат с правителство без вас. С идея за реформа в здравеопазването. Колкото до връщането на господин Ананиев, Министерството на финансите, по-логично щеше да бъде да замени министър Банов. Така хем щяхте да подчертаете универсалността на господин Ананиев, хем да дооправите допълнително културата, хем да блесне кадровия ви дефицит. За министър Караниколов само това, което проистече в Българска банка за развитие, би било основание в всяка нормална държава да не е начело на ведомство, а клиент на други институции. Нарочна парламентарна комисия е ангажирана да разследва изтичането на милиони, за контрола на които е пряко отговорен.
Ето, виждате кое наложи тези промени. Техни действия и обстоятелства, които направиха несъвместимо оставането им с вашето оцеляване. Мислите, че това ви дава глътка въздух? Не. Това прави очевидно колко лесно заменими сте. Ще наблюдавам с особен интерес промените в структурите в ведомствата, които ще последват, след като имат нови ръководители. Там ще намерят истинския тил на своите интереси, явните и негласните партньорства. Петата колона, която да осигури преходен период. Борисов говори за политически последствия. Тези последствия са неминуеми, но недостатъчни. Възмездието е неизбежно. Днес е време да помислите за бъдещето, защото по-бавно или внезапно, утре или след месец, предстоящо е да си тръгнете. Осъзнайте се. Изненадайте ни. Направете го сега. Подайте оставка. Благодаря, господин Янков. Реплики? Не виждам реплики. Други изказвания, колеги?